Трябва гледайте доставчикът какъв е. Еее, затова ли седна бе? Затова ли? Затова ли? А то труп някой ще го разкара ли бе? А! Хайде в копата! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем игра подобна на интернет кафе симулатор. Само че днес ще отворим Cyber Club. И по-точно кафе на бъдещето или нещо такова, не знам. Така като гледам, супер много ми вайбва на Cyberpunk. Но предстои да видим какво ще се случи, а на вас, ако играта ви хареса и искате да направим поредица на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Опалянка! For a very long time I'd been saving up money to start my first business. От дълго време. I finally managed to get this dorm room in a small space where I want to set up an internet cafe. I can't wait to get started now. Добре. Пича, бая време е събирал $500. Супер. Имаме мап. И аз съм си в нас. А, мога да отворя тази врата. Въй. Това трябва да е баня най-вероятно. Ама в бъдеще. Сега не е. Не ми казвайте, че кафето ще бъде в блока ми. Добре. Пич, само да не ми влезеш в стаята. Кво искаш, бе? Ехо? Нямам представа. Добре, нека слезем. В тази тъмница на мен не ми се ходи. Страх ме. Отваряме тази врата. Уля-ля. Добре. Кафето ми е напред и доста напред, всъщност. Надявам се да не се изгубя. Има някакъв пазар. $400 за кошче. Оле-ле. Аз май ще фалирам. Тук има компютри. Индийски ресторант. Мале. Тео. Ето това ще бъде моето кафе. Отваряме тази врата и... For my first computer place, I already have some of the parts. The rest I will be able to buy from an online store. Or from vendors at the market. Там, супер. Само ако мога да изхвърля тези бокуци някъде. Ей, там отвънка. Тук имаме инструменти. Добре, наистина, нямаме ли някаква кова за бокук? Аха. Ето тук. Това ще отнеме малко време сега. Да бъде почистено. Той е раницата ми. Като имам чукче, имам палка за самозащита. А! И така по-бързо ще събера буклуците. Опалянка. Тук има някаква кофичка. Така. Сега как мога да го изпразня? Нямам представа. Готово, то като се напълни и само се хвърля. Добре, сега. Взимаме този компютър. И... Мога да му инсталирам директно видеоигри. Окей. Само че преди това трябва да сложа... Да речем масата ето тук. Една клавиатура. И ето сега вече той нещо ще се брои за сетъп. Опаля. Имаме клавиатура, компютър, някъде монитор. Този мога да го използвам. Типинг бокс. Да, нямаме никакви бакшиши. Тази мишка я слагам тук. Столче. Оле, въй. И трябва да взем монитор. А! Я гледайте какво взех. Само мога да боядисвам. Така. Пускаме електричеството. Трябва да купим някакви неща. Шоп. Някакви. Все едно не знам. Монитор. Мале, надявам се с този да не прекалявам.
защото директно си дадох половината пари за монитор. И сега? Къде ще го получа обаче? И тези дъски как мога да ги разкарам? А, ето го бе! Я гледайте доставчикът какъв е! God damn! Ай, братан! Тръгвай си! Леле майко, пълен психопат! Отварям. Ставям тук. Great. И готово. What's left is to open the cafe using the button on the desktop and collect money. Oh. Добре. Отваряме. Тук имаме ревюта, лоби. Ай, цената ще му сложим и така на зелено да бъде. По $19 на минута ли е, на час ли е, не знам. А, мога да си нема работници. Втората стая струва 1200. Сметки имаме. Мале. Оп. Чакайте малко. Той е пич. Иска да седи един час. Добре, братан. Заставай. Времето минава бързичко и от теб ще спечеля $19. А за тебе, дядо, не мога да предложа нищо. Съжалявам, ще трябва да изчакаш. А, я го гледайте какво играе. Мале. Това тук ми пресмятай колко... То харчи. Той е си и пие обаче. Сега дали няма да имам негативно ревю. Я да видим. Опаля. Няма реквести всъщност. Добре. Всичко е точно. Ама ще трябва да му... вдигна малко цената. Ето така. Уау! Хей, благодаря, братан. Той е направо в лицето ми ги даде. Тук сме без касови бележки, сигурно. Нека вдигнем ето така на 28. Реквест за 1 час. Окей, заставай. За $20 на час ми е секюритито. О, имаме и прахосмукачка за почистване и апгрейд на вратата. Така че да не е тази рулетъчна врата. Така, с това нещо бих могъл да поправя тук стените. А така. И подобряваме това как изглежда нашето кафе. Оп. $28. Да, но това свърши. Охо! Я гледайте! Топ! Готови сме! Ще трябва да... почистим някакси... Този ми е написал, че мрази това място! Вау! Мале, че не съм разбрал кой е да го пребия. Май беше първия клиент. Как мога да почистя? Нямам метличка. Нищо. Така. Бързо да му видя ревюто на тоя. А така. Само хубави работи ще пишеш. Чиначе шамари. Имаме контролери, конзоли, телевизори, VR, храна. Охо! Що ми храна ще мога да предоставям? Всичко е топ. Само не знам как ще мога да почистя и откъде ще мога да си купя такива неща. 30 минути. О, 4 звезди, браво бе! Най-вероятно ще трябва да скоча до пазара, който е малко по-надолу. В момента е 23 часа, така че нека този пич спре да играе и ще затворим кафето. Така. Затваряме. Затварям и тази врата. И да скочим додолу, тъй като все още нямаме security, а не ми се иска на първия ден някой да ме ограби и да ми вземе компютрите. То всичко е затворено всъщност. Така че ще е хубаво и аз да ходя да си лягам.
Ця. Тук живеех, нали? Добре, супер. Лягаме да спим. В момент е 12. Нека спим до 8. The cafe is open from 9 a.m. to 11 p.m. I can sleep in my room. Аха. Добре. Имам един час свобода сега. Да видим дали пазарът работи. Много се надявам. Плюс 18 магазин, добре. Еми, да. Тук този е отворил. И продава тази клавиатура за $39. Тук какво продават? Видеоигри. Мех, търся нещо за почистване. Кошчета. Кво е това? Оу, $400 за тулбокс. Най-вероятно вътре има инструменти за почистване, но аз имам $300. Няма как. Оу, данъчния! Ей! Мога да използвам $500 на заем. За минатая. Добре, отваряме кафето и искам да видя колко струва онази клавиатура. Той я дава за 39, а тук е 50. Това автоматично значи, че трябва да отида и да я купя. И мога да заменя тази тук и по този начин да се вдигне средната цена на нашия компютър. Добре. Ау! Ей, ей! Аз за какво ви говоря, че ми трябва охрана? Ах, ти мизерника! О, не. Как ще отида сега да купя клавиатурата? Добре. Имаме клиент. 3 часа. Добре, супер. Надявам се никой да не краде през това време. Отивам да купя тази клавиатура. Също аз мога и нещо друго да купя, да? Този компютър е 900, обаче не, не си заслужава. Добре. Купих ли я? Да. Взех я. Изчезнаха ми парите. Само се надявам сега и тук нещо да не е изчезнало. Добре, всичко е точно. Аз трябва да си гася тока, като затварям кафето. Цъкай, братан, цъкай. Колко пари си ми генерирал до момента? Малко. И знаете ли какво? Скачвам да взема някоя игра. Това също ще вдигне цената на нашия компютър. Коя игра да вземем? Ей, тая с зомбитата. Зомби крауд. Изглежда доста готина. Оп, слагаме в инвентара. Този още цъка. Нищо не е изчезнало. Междузвездни войни ли? Гледа бе! Вау! Явно основно го използва за гледане. Но да, ще ми отнеме малко време докато се развия, но пък смятам да дам шанс на играта. Изглежда ми интересна, докато не си развия максимално този компютърен клуб. Чипи, чипи, чапа, чапа. А котенце оттам го знам. А колко струва едно бюро? Защото бюро ще трябва да купя аз. А, не са скъпи. Това изглежда брутално. 210, нямам пари за той. Но знаете ли какво? Директно ще купя него. Ей сега тоя пич, като стана от компютъра. Той е готов. Сега. Този ще си тръгне. Тъй като ще сменя клавиатурата и сетъпът няма да е готов. Също нека инсталираме тази игра. Да, да, ма. Добре, това е много яко. Я да видим сега доколко скочи. Мале! Ей, сега ще взем много пари.
доста скочи цената. Аз да си прибера тази клавиатура тук. Инвентарът ми е малък, обаче тъмо се не види. Трябва да разбера как мога да го разширя. А през това време мога да поръчам ето това геймърско бюро. Бум. И да започна чисто нов сетъп. Имаме клавиатура. За останалите неща ще ги купувам на черно. Всъщност този стол мога да го взема сега за 10 кинта. А сега не мога да пазаря, защото доставчикът идва. Добре, отварям го тук. Взимам го. И ще го сложа най-вътре, че някой ако тръгне да краде от него. Лошо. Готово. Аба с тази клавиатура не я ли поставих? А, тя само в инвентара изглежда така. Поставям я. И какво ни липсва тук? Стол, монитор и компютър. Стол сега ще поръчам. А компютъра и монитора от втората ръка. От селския пазар там. Би трябвало... О, и мишка ми трябва. Е, да му се не види. Тя е 10 долара, тая ефтината. Другия път. Чай да го взема, че... Опаленка. Така. Малко ще ги боли дупето клиентите, ама малко по-назад може би. Ето така. Айде бе, ти превъртя интернет, аз съм ти инсталирал игра. Ти какво ми играеш? Дай сай мишката. Колко пари ми изкара този? Охо! Добре, добре. Още няколко такива като теб и директно това там е готово. Така, този е готов. Взимаме му парите, имаме 200. Този иска за 2 часа. Добре. Ревюта. Супер, супер, супер. Много са доволни. Е, за 200 долара компютър няма как да купя обаче. Ще трябва да взема и някоя друга лампа, че тук е много тъмно. А всъщност има ли как да си купя поти откъде? Трябва да разбера и как мога да си взема такива части. Оу! Този ми е взел това. Аз забравих изобщо, че поръчах мишка. Така. Еми май ще трябва и утре да поработим само с този. Моят няма как да го дам, съжалявам. Това е шефското място. Абе, бакшиши дали има бе? Има! 31 долара! Защо не мога да ги взема? О! О, благодаря, благодаря! А ето бе, взимам ги! Добре! Не са чак толкова недоволни клиентите! 2 часа! И ти ще си последния! You need to keep a close eye on your business. Мале! People are willing to steal something or run away without paying. Предсака ми клиента, бе, мизерник! Играта вътре ли си е? Да. Аз моля да я извадя от тук? Не. Не мога да инсталирам още игри, което ще вдигне цената на компютъра още толкова. Еми... Я чакайте малко. Колко струваше охраната? 20 на час. Не. Още не изкарвам хубави пари. Още не изкарвам толкова добри пари, че да му плащам. Поне този и още един компютър ще ми трябват. Така че да мога да си нема охрана. Я да видим. Благодаря. Бакшиш няма от твоя страна. Не знам защо парите си остават там.
Мога ли още съвсем мъничко да те вдигнето така? Сега. Гасим тока. Че... 46 киловата май пише. И отиваме да спим. Тъй като играта е нова и дори все още е в бета, много се надявам в бъдеще да добавят още неща и функционалности. Аз съм си забравил апартамента отворен. Опа. Сега ще преспя 7 часа. За да имам още повече време. Да приготвя все тъпите. Мале, много се надявам да има хубави оферти за монитор и някакъв компютър. Така, да видим. Предполагам всеки ден се сменят. Мале, скандално! Мога да си позволя абсолютно всичко, което значи, че вторият компютър вече е на лице. Абе, аз съм много зле. Защо не го оставих в инвентарът? Не отида и не дойда да взема и другото. Чакайте малко сега. Това нещо... Искам да го хвърля. Абе, то това там са били бои. А не кошчета. Оле. Ясно. Добре, разбрах. Викам си, какви са те с кошчета толкова много. Това в инвентара... и директно тази скъпа клавиатура. Не, в инвентара, не. Добре, трябва да се върна и за мишката. Тъй като и тя е бруталка и имам пари и за нея. Мале. Какъв готин сетъп ще направя. Този? Стокаш идва ли? Не знам. Събирам буклуците. Тази клавиатура на земята. Тази я поставям. Друго поем за поставяне. Компютъра, който е малко изгнил. И мониторът. Така. Това нещо. Има ли как да го затворя? Ще го оставя ето тук отзад. Да, мога да го затворя. Ти идваш в инвентарът ми. Теб те затварям, отивам да купя мишката, отивам да си платя сметките, всъщност май няма да мога. Оп. Добре. Купих абсолютно всичко възможно. Нека отидем и видим какво става с сметките. И тук виждам, че има... някаква шан уличка, която най-вероятно ще бъде нещо в бъдеще, защото не вярваме и така да е оставена случайно. Тук има чипсчета и бирички, които мога да купувам. Нямам сметка, добре, няма да взимам и заем от него, че не ми се връщат заеми толкова рано. А пък и така като гледам, вървим доста добре с... всичко. Така, тази мишка трябваше в инвентара да я оставя. Пре, и този компютър сега ще бъде със сигурност по-скъп от другият. Я да видим. Охо! По 180. Мале. Красота. Отваряме. А то е било отворено. Ако му сложа и някаква игра... Стигаме, нагляр! Сега ще ми седнат на ефтиния компютър заради тоя. 30 минути, добре, заставай. А ти? 2 часа. 300 и няколко долара. Муа! Добре, този е готов. Малко буклук има. Колко? 1 час, добре. Мале,
Много ме е страх да отида да взема някоя игра, ама той пари нямам за играта. А това парите ли са? Киловатите ли са? Нямам представа. Но ще видим като дойде човека с сметката. На този там компютър. Няма ден никак за и на него да му сменя бюрото. Ей, как си хвърля букука обаче. А така. Бакшиш имаме ли? Нямаме. Много малко време сядат обаче. 3-3-3. О, този е свободен. Красота. Тежка красота. Ще си срежеш, ще си срежеш задника. Не мога да го взема обаче докато седиш. Отивам за някаква игра. И след това поръчвам ново бюро. Този нищо друго не е докарал. От тази е 120, мале. Не мога да го взема. А! Доста изненадващо. Той е седна за съвсем мъничко. Затова ли седна, бе? Затова ли? Затова ли? Той просто не си е платил иначе. Не друго. Ама нищо. Трябваше да го сритам хубаво. Дайте сега. И ти ли няма да плащаш? Да. Супер, супер. $300. Чакай сега малко, Маугли. Стой! Стой да вкараме това нещо. И да изкараме едни хубави пари. Благодаря, благодаря. 199 на час. Майко мила. Майко. А то струп някой ще го разкара ли, бе? А! Хайде в копата! Това е мега добро. Докато все още мога. Едно бюро. И аз имам 700, най-скъпият монитор, мога ли да го добавя? 760, да мога. А така. Гледайте, гледайте ся. Какви пари ще изкарваме? Отутре си наемам охрана. Следващото нещо ще бъде този стол. Благодаря. Той малко. Секунда. Идвам. Мале, каква лудница. 4 часа. Този ще цъка до полунощ. Отварям. Ето тук до това. Този монитор. Какво имаме още? Клавиатура, мишка и стол и компютър. Добре. Тях ще опитам да ги взема сутринта от онзи там. Втората ръка. Аз много се надявам да изкарам хубави пари от този сега. 400, той май е приключил. Да. И още някой иска да играе на него. Супер. Поръчваме стола. Оу. Да, да. То направо нов компютър ще сгубим. Няма да има смисъл да местя от този тук на този там. Ще ми стигнат парите. Разбира се, ако сметката за тока не е много голяма. Че това е нещо, което може да ме шокира много тежко по принцип. Оп. Тук малко да почистим. Мръсничко е, ама... Мале, щях да го изключа без дискам. И всички си тръгваха.
Опаланка, 299 и те дори искат още... Искат... Затваряме. Затваряме, че стане 11. Така. Ай, махай се от тука. Този рак долу е брутален. Откраднаха скъпия компютър. Пубе! Така. Имаме $700 кеш. Това е супер. Надявам се този пич сутринта да има готини предложения за мен. Аз имам ли някакви неща, които мога да му продам? Да. Имам стара мишка и клавиатура. Добре, надявам се да мога да ги продам. Ако ли не, ще застанат на място на другия. Само че 7... Ай, 6 ще спим. И така. Че... Да имам достатъчно време да се тъпна всичко. Оле, ма те май... Още не са станали хората. Да. Трябва да поспи още мъничко. Значи до 7 най-рано. Айде още един час дрямка. А? Вече чувам, че работи. Да видим какви ще бъдат техните предложения за днес. Добре де. Пак ще са по-евтини, отколкото онлайн би трябвало. Това е стара. Я. О, това е по-старо. Братле, ще го купиш ли? Не го иска. Добре, ще я оставя ето тук. Този компютър го взимам. А това ще си го нося. И после трябва да дойда за някоя игра. Той е с... Това. Сметката. 150. Много ток ще трябва да плащам. На два дни е явно тока. Опаран каба, защо купих монитор, като аз имах монитор? Много съм зле. Това ще остане за някакъв друг сетъп. Столът не ми го зачита. Сега? Добре. 166 на час, що толкова малко? Трябва да му вкарам и някоя видеоигра. Някоя за 120 имаш ли? Ама аз цените не ги виждам. Не. Това са зомбитата, го имаме. Ей, това тук ще взема, какво е той? Ахаха! Реклама на игра! Супер! Съберем бокуците. Знаете ли какво ще направя обаче? Тъй като този билд тук е по-скъп, ще разменя тези двете мишки, за да видя колко мога да му кача цената. Сега. Слагаме тази игра тук. И цената на този компютър става. Така. Раз, два, три. Ооо! $250 на час. Добре. Отваряме нашето кафе и не имаме нашият първи служител, който ще работи от 9 до 18. Което значи, че след 18 ще трябва аз да се грижа за опазването на кафето ми. Ето го! Оле, как дотича! Здрасти, бе, шефе! Хе-хе! Мале! Добре. Той как се е бронирал? Охо, след това има и някаква мацка. Стар компютър, бе, я, тос пък. Този за много малко иска да играе, дали няма да краде? Да видим. Този за какво чака, бе? Сигурно иска нещо да пие или яде, не знам. А така, всичко е точно. Надявам се сега да ги е страх да крадат. Ама не вярвам, този не знае какво иска май. Ще играеш ли? Ще си ходиш ли?
Като гледам не си пуснал заявка. Май чака специално за този тук компютър. Следващото нещо мисля да е... Ето тази прахосмокачка. Гледайте как подминават обаче ефтините. Оп, той я краде. Въй, това много ми хареса. Ама открадна скъпя, бе. Това се препълни. Чакайте малко. Клиенти мои, сладки. Принтери на пари. Ай, мръдни бе охрана. А това тука? То ще се натрупа по някое време. Добре, добре, всички фармят жестоко. Основните обаче неща, от които идват парите, са лоши. А именно компютрите. Тук имам хубава мишка, клавиатура, всичко, но компютър йок. Така че, следващото нещо, което ще сменя, е компютърът. На абсолютно всички маси. Плюс тази маса тук. Защото е отврат. Оп. Айде. Малко време, окей. Сега повече ли то харчи? Мали... И питам. То горе-долу става кръговрат. Колкото по-скъпи машини взимам, толкова повече ток се харчи. Опалянка. Благодаря. Охо, $75 бакшиш. Добре. Харесваш ми. Охраната след малко обаче приключва работа. 56. Абе не чак толкова много. Оп, имаме ли пари за прахосмокачката? Да, аз ги имам парите. Ама... Предпочитам друго да направя. Да взема един професионален компютър. Колегата приключи работа току-що. Този приключи с цъкането. Така че тази машина я прибирам. Идвам да взема парите от тебе. Бакшиш $50. Взимаме този компютър. И го поставям ето тук. О! Само ще трябва да извадя играта от този. А то не мога. Забравих. Ей, не трябваше значи да инсталирам игри. Бързо, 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 бързо. Те са затворили. Пу! Еми няма да разбера още колко ще могат да качат цената му. Така. Лоби 290. Дойде на час той. И така като гледам, хората искат да цъкат най-вече на него. Все пак е чистак барсак. А със следващите пари, както казах, взимам една прахосмокачка. Този каза, че до 18 работи, той е 20. Утре да не ми иска повече само. Че няма да му ги дам. Това го прибирам. Тъй като гледам, мога да наредя още две бюра. И... Може би ето тук да сбутам още едно или ето тук по-скоро. Ама и тези не съм ги... Охрана! А така... къде ми отидоха парите? Е, братле! Загубих много пари от тоя ся! О, не... Той ги качи май тука горе.
Не. Поне не е от този най-скъпия. Така че тук имаме... Топта та ще ви пребия. А така, биги ти бе! Биги ти бе! Бой! Чезвай от тука. Опаля. Опаля. А, на тоя малко му щупих цялото тяло. Ей, ама парите изчезват. Да, личи си, че играта е в бета. Само той е с 800 долара да не кръшне, че добре, няма, няма. Той е пич. Супер! А така. И поръчваме... Това. Я го вижте то с какво краде! Ей! Ненормалник! Как ще го крадеш това нещо, бе? Оле, той колко бавно работи. А чисти ли изобщо, бе? Я, бутилката ли ще вземе? Ама аз си мислих, че това ще такова. Е, не. Пак ще седи мръсно. God damn. Добре. Затваряме. Надявам се клиентите да не си тръгнат, ама точно това стана. Тръгнаха си. Еми, живи и здрави. Аз като гледам и нашият охранител също си е легнал. Отиваме да спим и с вас ще се видим обаче следващия път, защото до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се играта да ви е харесала, аз лично останах с много добри впечатления. Както ви казах, тя е в бета версия, така че те първа ще се развива. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!